Трите имена? Румен Богданов Станев. Дата и място на раждане? 13 май 95 година, Халеб, Сирия. Баща? Богдан Станев. Давайте, поддържате едно и също темп. Нито ускорявате, нито намалявате по време на бягането. Нито ускорявате, нито намалявате. Майка? Амал Азан. Майка ми е починала. Не дейте бягайте като мечки. Краката ви трябва да се отпуснат, искам да бягате като лекоатлети. Отворете малко качката и не сменяте темпото. Говорите ли арабски или друг език от региона? Не. Темпо! В темпо! Давай! Смяна! Поддържате ли връзка с живи роднини от региона? Не. Кофите дълбоки, тук искам бързина на ударите. Време! Това се прави за динамика и координация. Дръж се долу ниско и бутай с краката. Лицето долу ниско, краката избутват, ръцете дърпат. Да, мастък. Продължавай. Отлично, Румка. Дай това време на изпита и си вътре със сигурност. Много добре. Много добре. Какво става тук, бе, док? Гледай, какво става тук. Леле, майка. Гледай. Бунтът в бежанския център в Харманли избухна малко преди 12 часа днес. Над 2000 мигранти, затворени в лагера, се събраха на плаца 3 дни след като обектът бе поставен под карантина. Те запалиха огън и хвърляха кални по персонала. Бежанците влязоха в сблъсък и с пристигналите стотици полицаи и жандармеристи, като започнаха да хвърлят камъни срещу тях. Това са фанатици, животни буквално. На два самолета никой откъде е. Афганистан, там Иран, откъде са, да се отиват там. Айде, момци, да я мятаме. Всеки път е нас. Няма се откажа оставите номера. Айде, ще видиш ти. Опа, набори, пак с тия карти. О, Руменчо! Малък змей. Къде ходиш? Ще ставаме ли барето? Е, чакай да мине, изпита и ще видим какво ще стане. Кой ще стане? Той ясно кой ще стане. Айде. Айде, който ще влиза да влиза. Влизам. Какво ще? Рубенашко. Я донеси от моето, от лежалото. Сега ги местия карти, бе, начупим кокалите. Фрактура до фрактура. Ти днеска до кога си на тренировка с мълчуганите? До късно и не ме чакай, баща ми, пък и ще излизам после. Докторска работа. Ето, искито. Карти, момчета. А воле, онта да остава. Как е смени карта, аз да не съм кьора? Кой смени карта? Как смени карта? Ими така е, така той ги смените да ти играта сега, какво правиш на това? Как ще е сменил карта, кой да не е факирал? Ама за какво бе спокойно, бе, любов? Може ли такова нещо бе на остава? Ай сега за 20 или тук 2 или 3 лева ще стане църква. Не, си, бама, 5 джина. Е, да, 5 джина, да. Моля. Да, кова работа? Зема ли, айде си. Следващия. Внимавай. Няма нищо. Прокарваш първо ръката, за да може да ти мине лакет, рамо, гръб, таз, дупе, крака. Айде. Кома по един срещу мен. Келил Банадора Харбани? والله كل البنات دورها خربت واللحمات كمان واللحمات خربوا مش انت اخر واحد طلعت كان لازم تنتبه لكل هالقصص هاي والله ما كنت عرفان انا انه لازم انتبه بس هلا عرفت المره الجاي بننسى الغاز بيحترق المطعم كله لا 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 خلص هلا خبرتني المره الجاي حانتبه على كل هدول
Ставай! Ставай горе! Пред мен. Какво съм казал аз за залата? Питам! Знам, че спорът не се решава с бой. Смешкар. Нещо смешно ли казах? 20 лицеви опори за двамата. 20 лицеви? За тебе вече са 30. Долу. Но. Де? За всички други тренировката приключи. 4. 5. 6. 7. 8. Op de floor, domnie. Bye. Здрасти, Ромен. Понеже утре сутринта мен няма да ме има, ако искаш да ти оставя ключ, за да може вие после да си у нас. Ще съм ти много благодарен. Алик жал. Шу. Апек и нефта. Жалба е новото момче. Няколко дена работи при мен. Ясно му, че няма проблеми. Добре. Знаеш и направо ще ви помогна. Ти си супер. Пускане. Ще бъде на една хижа много близо до София. Ще дойдем те вземем до 30 минути. Е, дали, Виктор ще там. Стой, само секунда. Не бе, наистина с мен, ето. Чакай, казвам ти. Казвам ти супер, ако ще има много хора, ще се запознаете там, ще се цъкаш с Дара, ще си говорим. Да. Ало! Не, бе, нищо. Изядохте са! Простам. Да, айде до 30 минути. Аре, скач. Къде е Аре? Рожден ден бе, къде? Да. Какво? Аз за... Прави бе, братле, ми подарък. Аре бе, идвай, взели сме. Добре, да кажи на майка. Добре, само една минута да взема тъйната и тръгваме. Айде бе, само те чакаме тебе постоянно бе. Постига бе. Братле, как издържаш? Към един и половина това... Туалет не има ли тук поне? Към един и половина това ще се прибирам. Ела, ще покажа къде е. Ей, как по един път не спря да мрънкаш, бе? Аз ще помогна, ако трябва. Нали си казвам, много добре знам английски. Hello, my name is... Добре, да, нали ти обяснявам? Виж, ми добре, виж какво. Това ще е купона на годината. Имаш много време, аз ще помогна. Обещавам. Знам... Да бе, кажи на майка ти просто, че нали ще се наспим, ако спим... Добре брат, моля те, кажи. Стига. Ало. Нищо, нищо. Какво да стане? Това пак ли говориш? Айде, моля ти се. Имам учителката ми по-английски... Затвори ли? Затвори ли? Не бе, пипай бе! Паре, паре! Пусни бе бе! Какво става бе? Не знам, нещо ме дърпа, нещо изкъпа. Your money, money! Какъв то? Не знам бе брат, работи в ресторанта. Какво пипаш? Дай шо пипаш? My name is Trouble! Кърчубер бе, кърчубер бе, не ме интересува! Пари ли си, пари си! Шо пипаш момичето бе? Стига бе хора, оставете го! Оставете го! Мамица, тика ми, ларска, ларска! Слушай, сей три кинта.
163 кинта рубеначка. Защо е там? Снимката. حاسس حالك تعبان روح ارتاح ببيتك. لا لا مش تعبان. دايما متعود شو اول مره باكل قتلي. بكره بتكمل شغلك. لا خليني اخلص شغلي بعدين. انا بفضل ضل هون. خليني اخلص شغلي بعدين بمشي. تريك مفوت. يا وات تبرنا كلوتش. جابر؟ ايه؟ اعطي المفتاح. اعطيها. شي سي غصم دوشي. خدنا لطكة. Добре да сте идиот. 52. Всички останали се давиха в морето. Всички в тая кухня знаят кои са и какво правят тук. Когато знаеш кой си, няма значение кой е другият. Когато знаеш къде отиваш, няма значение кой идва срещу теб. На времето дядо ми казваше и на 10 000 км да си отделеш от родината си, но не може 1 мм да си далеч от себе си. Приключихме, не сме в залата. Айде, ваш са долу. Мерси.
Споко, днес ще ме взимат на време. Майк каза, ако мое другите 20 лева следваща седмица. Става ли? Да, няма проблем. Виж, Сашо, за снощи... Само ти кажа, они от ресторанта не лъже. Мацката нещо се завъртя, вратна се и си изпусна парите. Они се опита да ги върне, ма тя нещо се стресна и почна да вика. Видял го. Ай са 20 лицеви. Трябва да свършим една работа, Прит. Каква? Те в колко затварят, бе? А? Добре, нали го би? Какво повече искаш? Вчера заради хлопета не можахме да си разчистим сметките като хората. С тоя чома. Какво още искаш? Ти не слушаш какво става? Ходят, грабят, крадат. На митачето е сега преди малко ми извъна с приятел, като са били на някакъв маркет и то в центъра, копа не се бавам. Бутилки са хвърли по нея и са изсвиркали. Някакви пет, точно е такива. Това до кога ще го търпим, а? Те в държавата нищо не правят. Ма не мога да се съобразявам с това, разбираш ли? Трябва да се направи нещо. Защото ми писна. Добре, добре. Задръж. Ей, сега ще се върна. Listen. You must go from the back door. Wait there 20 minutes, then go close the restaurant, okay? Come. Roman. I left my country, my family, and I lost my sister. I left 2 years in Greece and Turkey. I escaped from the war, but the war is everywhere, inside each person. It was very hard and dangerous for me to arrive here. And you want me to go from the back door? I'll go from the entrance.
Това момче, аз го познавам, а те е такъв. С баща му заедно го отгледахме. Аз съм го гледал, аз съм го хранил. Няма нищо общо с тези талибани. Точно една минута имаш. Богдане, моля ти се. Утре има изпит при нас. Една дума арабски не знае. Разбираш ли ме? Наше момче е. Как ще се явиш на изпита? Утре си на изпит. Повдигнат ли ти обвинение? Забрави да работиш която и да е от службите. Майка му я убиха, ей там, талибаните я убиха, защото се оженила. Се омъжила за... Чакай, бе, кой звъни се? Нали знаеш, омъжила се за българин. Айде, главата долу. Това е историята на това момче. Казваш, че сириеца ви е нападнал. Вие сте действали при самозащита. Толкова... Трите имена. Румен Богдан Останев. Дата и място на раждане. Дата и място на раждане. 13 май 95 година. Халеб, Сирия. Баща. Богдан Станев. Майка? Майка ми е починала. Знам, че е починала. Питам как се казва. Амал Азан. Арабски говорите ли? Или друг език от региона? Не. Поддържате ли връзка с живи роднини от региона? Не. Как се самоопределяте? Като българин или като сириец? И каква религия изповядвате към момента? Виктор Алев е дал неверни показания. Джабър не е нападнал. Отговорете на зададения въпрос! Как се самоопределяте? Каква религия изповядвате в момента? И каква е връзката ви с лицето Джабър Ал-Нахри? Нямам религия и не се самоопределям. Слушай какво бе, арабско копеле. Зададох ти прост въпрос. Отговаряй. Нямам отговори за вас, господин полицай. Българин, сириец, марсианец, се тая. Тези работи ви трябват на вас да си направите прилежно докладчето. За мен са без значение. Зорлем ще го загазиш. Що ти е да пазиш гърба на един бежанец? Всеки е бежанец. Всеки един от нас бяга от нещо.